Това ден продължава. При мен са Кристиян Шкварек и Огнян Минчев, когато пък включваме от разстояние. Здравейте, господин Минчев. Здравейте, господин Шкварек. Здравейте. Здравейте. Чудесна е връзката. Чуваме ви вас. Какво да очакваме тази седмица? Ускорено вървят събитията. Прогнозите са, че още тази седмица президента Радев ще връчи първия мандат. Виждаме вече и заявките от първите две политически формации. Очаква се ГЕРБ да поканят Продължаваме промяната Демократична България на лидерска среща, на разговор. А това стана ясно от думите на Росен Желязков, председателя на парламента днес сутринта по Нова. Но до тук. Оттам насетне ще наблюдаваме. Заповядайте, господин Шкварек. Да, и аз чувам също нещо, че може би вторник дори или даже по-скоро някъде началото на вторник, може би да се даде мандата. За мен е логично Радев да избърза с тези мандати. Mm-hmm. Радев иска да бъде на власт. Радев иска да му гласуват бюджет, да продължи да бъде на власт, да не се състави някакъв редовен кабинет и евентуално той да подготвя местните избори. Казано най-простичко. Следователно, според мен той има полза от това мандатите се раздадат бързо и да се отиде евентуално, ако нали, му се наредят така звездите, на избори юли месец. Добре. Господин Минчев, ако излъчим кабинет, ще искаме подкрепа, но без да търсим коалиционна форма. Думи на Росен Желязков. Вчера пред Лора Крумова Петков пък казва: искаме правителство на малцинството с втория мандат без министри на ГЕРБ. Има ли изход от тази ситуация? Ако позициите останат непроменени, изход от тази ситуация няма. От една страна ГЕРБ трябва да промени категоричността на своята позиция, че ще прави същинско политическо правителство с силни политически фигури в него и да направи компромис по посока на един по-програмен формат на правителство. А от друга страна Продължаваме промяната Демократична България би трябвало да променят своята позиция по посока на или на желание за споразумяване с ГЕРБ в рамките на първия мандат, или за договаряне на формулата и участието в един евентуален програмен кабинет чрез техния мандат, втория мандат, но чрез предварително договаряне, а не просто така както сега се излиза с позицията. При нас ще дойде втория мандат, ние ще предложим правителство, а ГЕРБ ще има възможност само да подкрепи без да участва. Да, има ли някакво средно положение, се чудя аз. Защото правят се общи законодателни програми, само че тя, за да се изпълни, трябва да има и действащ парламент. За да има дълго време действащ парламент, трябва да има мнозинство, което да излъчи редовен кабинет. И тук идва момента, в който и двете страни видимо си поставят условия, кой с кого, при какви условия няма да бъде. Има ли някакъв среден вариант? Има ли как двете формации да излъчат някакъв вид експерти? Знам, че вече звучи като тежко клише, а политиците да се дръпнат назад. И тогава това да стане приемливо. Поначало, въобще, за да се изпълни тази оговорка за ротационният председател, трябва да има някакъв кабинет, тъй като той поначало няма да изобщо да се стигне до втори председател на Народното събрание. Въобще няма да се завърти тази нали, ротационна въртележка, ако не се стигне до кабинет, защото няма как да имаш 3 месеца Народно събрание, без в някакъв момент да гласуваш редовен кабинет. Напълно права сте за компромисите. Въпросът е кой ще направи по-големия компромис. То няма как да не се намери някаква средна пресечна точка, защото едните казват категорично, ние няма да подкрепим първия мандат. На тях това им е на пъпа и дъба, особено в условията на предизборна ситуация. Ние се намираме в предизборна ситуация спрямо местните избори. Да. Те не могат да си позволят, след като се каза и много пъти, че няма да подкрепят първия мандат и няма да подкрепят кабинет на ГЕРБ и с участието вече добавиха и на ГЕРБ. От друга страна, пък те самите, ако предлагат задължително Киро Петков и Асен Василев да бъдат в кабинет, който ще се предложи със втори мандат, това е неприемливо за ГЕРБ. То е абсолютно неприемливо. Нали? Не може миналото година да те арестуват и този път да ги вкараш в буквално нали, да гласуваш не техен кабинет, ами те самите да управляват като министри или вице-премьери и така нататък, или министър-председатели. ГЕРБ като чили изглежда, че са способни да направят този първи компромис, да не е с техния мандат. И това, което реално ще разберем, е дали са склонни пък ПП да направят вторият компромис, който може би е по-голям за тях самите, това да не участват конкретно Киро Петков и Асен Василев в политически кабинет. Ако влезем, господин Минчев, с вас в тази хипотеза, която господин Шкварек представи, втори мандат, правителство на малцинството, с подкрепа на ГЕРБ, но без участието на ГЕРБ, тук идва при мен първия въпрос. И нека да разсъждаваме заедно.
Ще се съгласи ли Борисов на нещо подобно? И без участието на Кирил Петков и Асен Василев. Защото мнозина ваши колеги казват и без участието на Кирил Петков и Асен Василев. Да, това ще бъде ли достатъчно, за да се съгласи и да каже добре Бойко Борисов? Тъй като той е в своеобразна победа. Излезе от изолацията, ГЕРБ вече очевидно не е мръсна дума, казват го ваши колеги. И от другата страна, доколко този кабинет би бил устойчив с оглед предстоящите местни избори? Не мога категорично да преценя дали Бойко Борисов ще се съгласи на подобен вариант. Мисля, че има такава възможност единствено в случай, че продължава промяната Демократична България, се договорят с ГЕРБ за формата на правителството с втория мандат и публичното договаряне, публичното оповестяване на резултатите от договарянето да бъде своеобразна гаранция, че наистина това правителство ще се случи с втория мандат. А що се отнася до това, дали продължаваме промяната, ще се съгласят на правителство, в което не присъстват двамата лидери на партията, на този етап малко се съмнявам, но за нас все пак е трудно да преценим какви форми на натиск се упражняват върху всички политици от различните партии, по посока създаване на правителство или по посока въздържане от създаване на правителство. Така, задкулисните лобистки форми на натиск, които в момента се упражняват, са един важен, за съжаление, скрит ключ към разрешаване или неразрешаване на ситуацията. Къде е голямата трудност всъщност? Говорейки си, обсъждайки всички детайли и изявления, които имаме на масата, трудността дали не се касае най-много в това как да обяснят на своите избиратели политическите формации, че искат да се коалират една с друга и че няма друг вариант. Неизбежно е. Може би обичаме, особено хората, които са по-политолози или хората, които са анализатори, винаги да търсим по-рационалното обяснение, да търсим техническото, да търсим логичното обяснение. Ето в случая, примерно, с избирателите. Едните, ако направят нещо, избирателите ще направят нещо друго. 2020 година тези хора протестираха срещу ГЕРБ, нали така? Така е, така. Обаче аз искам да кажа следното нещо, като тръгна да казваме, ако си довърши изречението, че не винаги нещата са толкова рационални и толкова логични, колкото изглеждат. Много често хората имат склонността да изключват фактора его, фактора лични интереси, фактора това да пренебрегнеш сам себе си, когато става въпрос за политиците и да се направи нещо. Винаги си мислим, че това са едни супер рационални хора, които взимат решение само единствено на база на сметки, които са седнали и са ги направили с социолози, с политолози, с стратези. Не е така. Така много ми често се струва егото, сериозно на мен да ви кажа. То така може би би трябвало да бъде, но не е. Историята, аз поне като историк повече го казвам. Yeah. Това историята се движи от така наречените големи личности, които са в масовия случай изключително нарцистични, почти патологично нарцистични, които са страшно властолюбиви и честолюбиви най-често. Разберете, че били сте на избори. Това няма как да не ти повлияе. Лично на тебе. Ти си излизал пред хора, говорил си пред хора, обещавал си на близки. Следващия момент губиш. Естествено, че това трябва да знаем, че те са хора. Че следователно имат, нали, и чисто човешки понякога проблеми. Може би в случая, да речем, ако по-конкретизираме, това да не искат да направят кабинета с ГЕРБ, ако ги няма, да речем, Асен Василев и Кирил Петков вътре, може би просто някакъв такъв начин чистолюбиво да си измият срама от загубата. Айде, окей, изгубихме, обаче поне сега ще бъдем в този кабинет, който успяхме да накараме ГЕРБ да подкрепят. Теоретизирам каква е вътрешната динамика, защото динамиката никога не е само логична, само прагматична. Историята го показва. Хората, особено политиците, са движени от его. Ние трябва да го винаги да фактурираме, винаги да включваме този елемент. Господин Минчев, допълнете, ако искате това, което и каза господин Шкварек, и щях да ви попитам всъщност къде е наистина политическото его в цялата тази картина. И има ли брожение в формацията ППДБ? Аз съм съгласен с господин Шкварек. Точно така стоят нещата. Но и от чисто разумна или рационална гледна точка, взимането на решение в рамките на Продължаваме промяната Демократична България не е лесно, защото особено Продължаваме промяната е партия създадена почти изцяло около приоритета отстраняване на от власт на ГЕРБ и статуквото. Те не се погрижиха да създадат в рамките на собствената си партия
някакъв позитивен дневен ред, който да е различен от това демонтиране на статуквото, основната революционна задача. След като няма друг дневен ред, компромиса с ГЕРБ на практика би изглеждал за голяма част от техните избиратели като компромис с дълбоката интимна същност, идентичност на тази партия. Тези избиратели, според социологическите проучвания, са около половината избиратели на Продължаваме промяната. Именно заради това не е лесно да бъде взето подобно решение. От друга страна обаче, за ГЕРБ също не е толкова лесно да приеме на моменти, меко казано, странни претенции от страна на Продължаваме промяната Демократична България, защото искането откажете се от вашия мандат и подкрепете това, което ние ще ви предложим, е искане, което влиза в разрез с цялата логика, с цялата нормативна и ценностна система на демократичното управление. Нали за това ходихме на избори, нали за това в крайна сметка имаме някаква парламентарна конфигурация, в рамките на която трябва да се търси разрешението на проблема управление на България. И това не е само въпрос на егото на Бойко Борисов, което знаем, че е много голямо. Това е въпрос и на динамиката на релегитимиране на ГЕРБ на политическата сцена. Ако това релегитимиране бъде блокирано от едно пълно отстъпление, притискането на Продължаваме промяната, откажете се от мандата си, подкрепете без условия нашия мандат, това няма как да бъде лесно направено и от страната на ГЕРБ. Без компромиси от двете страни не е възможно да се постигне споразумение. Господин Шкварък. Аз ще се усъсна с всичко, което беше казано. Много ми хареса релегитимирането на ГЕРБ. Само с едно нещо, много леко няма да се съгласа, и то в полза на Продължаваме промяната. Аз мисля, че те се опитаха и създадаха някакъв позитивен дневен ред. Те създадаха позитивен дневен ред в своите заявки за модернизация на страната, за определен тип политики, които искат да бъдат прокарани, проевропейски реформи и така нататък. Проблемът не е, че не създадаха позитивен дневен ред. Проблемът е, че аз не виждам по какъв начин налагаш този позитивен дневен ред през избори 5, 6, 7 подред. А още повече през избори, които всички социолози казват, че бъдат по-лоши за тебе. Тоест, ако ти си позитивният дневен ред, като аз смятам, че впрочем повечето от тези хора го вярват. Те са искрени в това нещо. Особено техните избиратели са искрени, че искат модернизация на страната, искат по-друг начин да се вършат нещата, дали по-европейски, по-западен и така нататък. Обаче не виждам връзката между този позитивен дневен ред, който настоявам, че те все пак създадоха, и неговото налагане през служебен кабинет, който продължава на Радев евентуално, през шести път отиваш на избори, евентуално през избори, в които ще имаш още по-ниска позиция, а може би Възраждане ще те задминат в един момент, и то, нали, даже да не пророкуваме, но може би към края на тази година някъде ще започна да се изравняват тези две позиции, втората и третата. Къде е връзката? Тя ми се къса. Връзката позитивният дневен ред и неговото изпълнение по-скоро като че ли минава през някакъв компромис и някакво правителство, със сигурност не през 7 или 8 или не дай Боже 10 избори. Да. Господин Минчев, очакваме всеки момент президента, между другото, да говори на събитие в София Тех Парк. Прогнозите са, че още тази седмица ще връчи първия мандат. Къде е той като значение в цялата тази картина? Знаете колко бързо, скоростно се проведоха разговорите с партиите, консултациите миналата седмица. Има ли изобщо някакво значение поведението на Румен Радев в момента? Поведението на Румен Радев не може да няма значение, и то има важно значение, тъй като Румен Радев в момента концентрира основната власт в България, и то не просто само изпълнителна власт, а всички основни ресурси на власт. Така че неговата позиция има важно значение. Този път очевидно той бърза да връчи мандатите, каквато и да е причината за това. По време на така бързите консултации, които свика в рамките на 2 дни с всички политически партии... Прекъсвам ви, господин Минчев, говори вече Румен Радев. Връщаме се след малко в София Тех Парк да чуем кога ще връчи първия мандат президент. Дори да няма правителство. Затова и аз свиках консултациите с парламентарните групи веднага след конституирането на Народното събрание, за да стане ясно тяхната готовност да поемат отговорност за съставяне на правителство, за приемане на бюджет и на приоритетните закони за страната, и най-вече да имаме повече яснота за необходимата времева рамка за тези процеси. Искам да благодаря на партиите за тяхната диалогичност и откровение.
по време на проведените консултации и изразената позиция от множеството от тях, че ако следваме стандартен темп на конституционната процедура за мандатите и не се състави правителство, те няма да имат време нито да приемат бюджета, нито важните закони, а и ще пропустим постигнатият дипломатически пробив последните месеци за приемането ни в Шенген още тази година. И за да можем да наваксаме и да приемем поне най-важните закони, най-важните решения, парламентът има нужда от време. И силно се надявам, че този парламент ще постави на първо място интересите на българските граждани и европейската интеграция на нашата страна. Колко няма да бъдете с връчването на първия мандат? Нови консултации ли ще има? Този въпрос за първият мандат е важен. Но много по-важно е държавническото отношение на партиите към политическите проблеми в момента. И то много е важно тези дни. На къде ще тръгнат тези дни? Това ще бъде, индикатор. Това, което тръгнаха да правят, повече диалогичност, търсене на общите пресечни точки и приоритети в името на България. Така че, да, важно е времето на връщане на мандата, по-важно е тяхната зрялост и отговорност, която искам да проличи още тези дни. Да, всеки ден, време. Всеки ден е ценен. Всеки ден същото време ли им давате бюджета на служебното правителство към това, което те представиха? Казват, че има два възгрешени момента от Продължаваме промяната. Бюджетът в крайна сметка е най-важното. Ще бъде ли знак това за вашето решение за връчване на първия мандат? Внесеният от служебното правителство бюджет е тест за компетентността, политическата зрялост и държавническо отношение на всички партии с амбиции за власт. Много скоро ще проличи тяхната компетентност и държавническо отношение. Тази седмица ли ще бъде връчен първия мандат? Избори юли или август, господин президент? Ще го поставя? И така, въпросът кога ще бъде връчен първия мандат, точно дали ще е тази седмица или не, остана без отговор. Очевидно, президентът Радев прави известен и своеобразен завой в бавене на тази процедура. Основният мотив е партиите наистина да се разберат и този път да излучат правителство, защото, цитирам, ако не се състави правителство, няма бюджет, ще се опропасти и дипломатическия пробив за Шенген, каза президент Румен Радев още в новините. Финални думи към господин Минчев гледам, защото го прекъснах преди да включим президента Радев. Господин Минчев, едно изречение, обобщение, свършени времето, за съжаление. Това, което бих искал да кажа като обобщение, от една страна президента Радев би желал да запази възможността да управлява служебно, от друга страна той разбира, че за да направи това му е необходим бюджет, т.е. приемане на бюджет от Народното събрание и още няколко закона, без които неговото управление ще блокира напълно. Това е вътрешната дилема на решенията, чрез която той взима решенията си, включително по отношение на мандатите. Що се отнася до това, което каза господин Шкварек, аз съм съгласен, че позитивен дневен ред на Продължаваме промяната Демократична България съществува, но в политиката по-важният въпрос от въпросът какво е въпросът как. И докато нямаме отговор на въпросът как се реализира една позитивна програма, нейното съществуване е само условно. То не е ефективно политическо. Благодаря ви много, че се включихте в нашия ефир. До нови срещи, господин Шкварек, и вашите финални думи. Не, напълно съм съгласен с забележката на господин Минчев. И също аз казах точно това. Те имат позитивен дневен ред, но по никакъв начин не показват начина как той може да бъде осъществен. А за Радев не чухме по никакъв начин индикация дали бързо или кратко ще, според мен, ще раздаде мандатите, но за него е много важен бюджетът. И това е нещо, което последно ще кажа. В консултациите е нещо, което повтаряше на всички партии, беше гласувайте ми бюджет, гласувайте ми бюджет. За него е важно да продължи да управлява и да управлява с бюджет. Да продължи да управлява. Да, и да го прави с бюджет. Благодаря ви, господин Шкварек. Ще видим как ще протекат следващите дни, в които очакваме и лидерска среща, очакваме и евентуално връчване на първия мандат, въпреки че президент Румен Радев избяга от този въпрос. Подозирам умишлено, защото очаква партиите в крайна сметка да излъчат правителство. Такава е неговата заявка и призив към тях. Отиваме към новините.